Photoshop, въпреки че е направен основно за растерни изображения, поддържа и векторни. Нека да видим каква е разликата между растерни и векторни изображения. Растерните изображения са матрица от пиксели и когато тя се увеличи, качеството спада, като например тук. А векторите са математически изрази и когато те бъдат увеличени, качеството се запазва. И разбира се, да направим вектори е много по-сложно, отколкото растерни изображения. Но въпреки това, може да се получат качествени векторни изображения, като това, например, отдясно. Нека да погледнем инструментите за работа с вектори в Photoshop. Те се намират тук. И най-лесният начин да ги използваме, например, това ще направи един правоъгълник. Може да го запълним с цвят. С този инструмент ще направим правоъгълник с заоблени ъгли. Или елипса, полигон, линия, както и различни форми. Ако искаме да създадем формата си сами, то може да използваме Pen Tool. Въпреки че Photoshop не е направен много добър за вектори, когато си настроим шорткътове, може да получим добри резултати. Нека да ви покажа моите шорткъти. Pen Tool, Add Anchor Point с A, Convert Point Tool с Q, и Direct Selection Tool с W. Сега, когато натисна W, мога да места определена точка. Когато натисна Q, мога да променям тези контролни точки. А с A мога да добавя нови точки. Така много бързо мога да управлявам тези точки. Нека да се опитаме да направим едно лого. Първо ще ползвам готова елипса. Когато използвам Alt и Shift, тя ще стане на перфектен кръг. Докато задържа малко, ще клонирам слоя. Сега с А ще добавя нова точка. Ще отида на W, за да премествам точката. И след това с Q ще и променям контролните точки. Тук ще добавя нова точка. Пак ще го преместя. Пак ще добавя нова точка, ще преместя и ще променя контролните точки. Както виждате, използването на бързи клавиши, т.е. шорткъти, е абсолютно задължително, когато се опитвате да работите с вектори в Photoshop. Тук ще добавя нова точка, пак ще преместя. Ако исках също нещо да го направя без шорткъти, сега ще ви покажа как ще стане. Както виждате, въобще не е ефективно. Шорткътите се настройват от тук. Keyboard Shortcuts. Когато влезнете в Tools, намерите Pen Tool, Add Anchor Point, Convert Point Tool и Direct Selection Tool. Интересни неща се получават, когато използваме Free Transform Tool. С Ctrl-T ще го пусна. Ако трябва да избера слоя. Сега може да променяме височината, дължината,
и двете заедно. Но по-интересното е, когато натиснем този бутон тук, за Warp Mode. Сега мога да фана която и да е точка вътре и да ларпвам формата. Другото хубаво нещо на Photoshop е, че слоевете с ефекти работят върху тези форми. Като много бързо мога да получите нещо хубаво. В случая това си е направил грозно. С Ctrl-H може да скриваме очертанията. Има още работа, за да закръглим тези, но принципно виждате каква е идеята. Когато искаме да премахнем част от тази форма, първо избираме Layer маската, пускаме си Pen Tool и сега тук може да изберем дали да добавяме към формата, например така, или да махаме от нея. Както и може да направим интерсект. Текстовете също са вектори. Затова, когато се опитате да рисувате върху тях, ще ви даде грешка и ще ви пита да искате да ги растеризирате. Това може да го направим и от тук. Rasterize Type. Сега вече слоят ни е растерен. Може да изберем някоя четка. Например да поизтрием. Когато сме в Pen Tool и сме избрали тази опция тук, тя директно ще създаде нов слой с маска. А когато сме тук, само създаваме път, не се създава нов слой. Когато натиснем десен бутон върху него, може да си изберем какво да правим. Например, строк пад с бръш или строк пад с пенсил. Това ще направи еднопикселова линия. Това беше урока за вектори. С малко повече работа може да успеете да направите лого или нещо по-интересно. Принципно Adobe не са вкарали много функции за вектори, понеже тези неща се правят в Adobe Illustrator, но въпреки това може да направите прости неща.